Пилешкото филе се нарязва на много тънки шницели. Всяко парче се намазва с песто, покрива се с бекон и сирене чедър и се завива на стегнато руло. Рулата се режат на парчета, които се нанизват на шишове. Мажат се с олио и се готвят върху нагорещена скара, намазана с мазнина или с парче сланина. Готовите шишчета по желание се мажат с песто. Домата се нарязва на купчета и се смесва с накълцаната мента, пестото, настърганата лимонова кора и сол на вкус. Шишчетата се поднасят с салцата.